Здравейте! Днес ще ви покажа нашия личен AI агент на Digital Agent. Какво представлява? Тук отново имаме RAG агент, където извличаме данните, ги правим в вектор база данни, оттам на чънкове. Тук вече имаме Webhook към Eleven Labs, който дава опцията да бъде гласов агент и чат тригъра от нашия сайт. Имаме база знания от нашия сайт, допълнително при нужда. GPT-5 mini отново е мозъка, Postgres, памет, календар на Google, който проверява дали има свободни слотове, ако има, запазва срещата и изпраща имейли. Тук имаме векторната база знания вече, която AI агента кореспондира чрез нея да взима определени данни от там, за които ние сме стриктно казали в Psiptian промпта кога да използва и да тригира векторната база. Нека сега, днеска тестваме нещо по-различно, да бъде с гласов агент, а не с чат. Да видим как се държи и можем да се запазим среща и да ни изпрати на имейла. Това също може Здравейте, да бъде и Ева, асистент на Digital Agent. С какво мога да ви помогна днес? Здравейте, искам да ми кажете повече за вашите агенти. Здравейте! Накратко, предлагаме 9 типа AI агенти за автоматизация на поддръжка, счетоводство, маркетинг, продажби, документооборот, логистика, подбор, бизнес интелигентност и гласови обаждания. Работят Добре, денонощно. разбрах. Може ли да пазя среща за презентация на вашите агенти, да видя как работят? Разбира се, ще организираме презентация. Кой ден и часови диапазон са удобни за вас тази или следващата седмица и предпочитате онлайн среща ли? Моля, споделете и име, фирма, имейл и телефон за поканата в календара. Да, разбира се. Значи, фирмата ни е Pan Digital Group. Казвам се Георги Хубинов. Искам онлайн среща. Часа, който ме устройва е 6-11 от 13 часа, ако имате свободен слот за среща. Телефона ми е 0887 77 44 1. Имейла ми е dhubinov@gmail.com. Разбирам, запазвам онлайн среща за 6 ноември в един следобед. Моля, изчакайте момент. Благодаря, Георги. Потвърдете, моля. Онлайн среща на 6 ноември от един следобед, часова зона Европа София. Ще изпратя на dhubinovklomba@gmail.com и ще добавя телефон 8887777441. Има ли друг имейл за копия или колега, който да включим? Не, няма, но имейла е грешен, който го издиктува. Може ли наново да запишем имейла? Всичко друго е вярно. Имейла е jhubinov@gmail.com. Обновявам поканата с коректния имейл и финализирам резервацията. Моля, изчакайте момент. Благодаря за корекцията. Записвам онлайн среща на 6 ноември от един следобед Европа София с имейл jhubinov@gmail.com и телефон 8887774441. Да изпратя ли календарна покана веднага и предпочитате ли Google Meet или Zoom? Мога ли да помогна с нещо друго преди срещата? Google Meet. Благодаря. Няма нищо друго. Благодаря ви.